Кажи на зрителите, бе, айда. Съм циканче. Какво? Аз съм циканче. Циганче. Виж, гледай. Колко преди това, бе? Байколо. Байколо, ко ступаш покривката? Само мърци. Ма ще направим... Гледайте вас. Саргиса. Гледай сръдлото. Да. Гледайте най-големия сръдло на Костан. Сръдло! Ара, бе. Нещо ми да мокри, виж. Мишо ли? Не бе, нещо. Оплези са. Нещо капна, бе, его. Оплези са. Неко е. Давай, дай па. Еле! Дръпни си се ушите и се оплези. Става ли? А? Напред така. Виж, че аз правя, бе, Какво капе, бе, деда? Капе, бе, на мен. На мен ми И на- капе.